Господа, представям ви ракета Титан. Сега може да ударите навсякъде по света за само 3 минути. Отново го направихте, господине. Ще изкупим всичко, независимо от цената. Ще вземем всичко. Не мърдай! Ръцете горе! Спокойно, войниче. Имаш ли кафе? Времето ми смързява топките. Това е забранена военна зона. Обърни се и си тръгни, преди да те сгрея, като изпразня пълнителя се в теб. Това би било изключително глупаво. Кажете на генерал Алън, че съм тук. И се отдръпни, войниче. Генерал Алън, а? Ти пък кой се мислиш, че си? Шибания президент? Генералът не приема такива като теб с натруфени костюми. Мръдни назад, преди да те простем на земята. Какво по дяволите правиш, войнико? Генерал, този измамник се опита да влезе в охранявания обект. Измамник, това е Деймиен Блейн, изпълнителен директор на Atlas Defense Group, главният ни военен доставчик. Той сам контролира световната търговия с оръжия. Проклет глупак! Съжалявам, сър. Аз съм глупак, сър. Моля ви, сър. Простете глупостта ми. Спокойно, войнико. Отдръпни се! Господа, на най-добрата ви междуконтинентална ракета и трябва 27 минути, за да достигне целта си. Давайки на враговете ни 27 минути да се подготвят и да отвърнат на удара. Слабото ни място е, но не можем да се справим по-добре. Невъзможно е. Невъзможно. В моя речник няма такава дума. Ние можем и по-добре. Направи го. Свалих времето от 27 минути на само 3. Предположих, че ще бъдете скептични. Затова искам да ви покажа. Господа, представям ви ракета Титан. Сега може да ударите навсякъде по света за само 3 минути. Отново го направихте, господине. Ще изкупим всичко, независимо от цената. Ще вземем всичко. Мислех, че ще кажете така. Добре. Но преди да стръгнете, президентът иска да ви покани на вечеря. За мен е чест, но моля кажете на президента, че днес аз не съм свободен. Отказвате среща с президента? Но какви планове биха били по-важни? Ами, генерале, както предполагате, аз продавам оръжие за живеене, а баща ми се притеснява, че ще остане ерген за винаги. Така че тази вечер отивам да намеря бъдещата си съпруга. Когато се оженим и обединим семейни си компании, стойността на група Олсън ще се удвои. За мен е печеливша ситуация. Ще стана по-богат и ще мога да чукам маска като теб, когато си поискам. Да. Татко ми ме принуждава да си намеря богат мъж, но няма да бъде незрял загубеняк като теб, който да смъчи от семейството ми. Махни се, мръсник. Разглезена кучка! Както и да е. И така, какво правиш за живеене? Ами, аз съм... Баща ми настоява да се установя, но не искам жена, която да ме иска само заради парите ми. Занимавам се с продажби. А ти, Сара? Продажби? Колко правиш? Но това има ли значение? Да. Добре. Добра година. 50-60... 60 000? Боже мой, ти не можеш дори да наемеш едностаен апартамент с тези пари. О, не мога да повярвам, че баща ми ме е уредил с някой толкова беден. Защо не се опознаем малко преди да говорим за пари? Не мерси. Само парите са от значение. Каква загуба на време.
Отказах вечеря с президента заради тази среща. Ето това е загуба на време. И имах предвид 50-60 милиона. Лоша среща, а? Говори ми. Излях му питие в лицето. Баща ми ще побесне и ще ми откаже парите, освен ако... Тък му започна да ми хареса усмивката ти. И ще ти откажат парите, освен ако... Може да звучи откачено, но ще направя така, че да си струва. Искаш ли да се оженим? Да се оженим? Ти наистина придаваш нов смисъл на бързи обороти на първа среща. О, това среща ли? Все пак е петък вечер. Мястото е много хубаво и изглеждаш фантастично. Най-хубавата ми вечер от много време. Добре. Що ме среща, ще мина направо към фазата опознай ме. Семейният ми бизнес е в затруднение. Баща ми, който е много традиционен човек, си е наумил, че решението на проблемите ни е да ме омъжи за някой богат снуп. Поласкан съм. Но какво те кара да мислиш, че отговарям на профила за богаташ? Няма значение. Не ме интересува колко изкарваш. Просто трябва да се омъжим, за да се отърва от родителите си, докато поправя бизнеса ни. Брачен договор. И това работи. Знам, че е лудост да те питам, но мога да ти платя $10,000. Само трябва да се справиш с ролята и... Няма нужда от това. Бих се оженил за теб безплатно. Предполагам, че бъдещата ми съпруга трябва да знае името ми. Аз съм Деймиан. Айрис Олсън. Приятно ми е да се запознаем. Приятно ми е да се запознаем. Надявам се да нямаш планове за Коледа, защото като мой годиник трябва да се запознаеш с семейството ми. Очаквам го с нетърпение. Господин Деймиан, весела Коледа. Весела Коледа! Това с коледните подаръци за семейство Олсън струват стотици милиони. Затова моля, позволете ми да ги доставя сигурно. Няма нужда. Ще ги доставя аз. Но това е служебен автомобил. Малко съм объркан. Вие сте почетен гост на семейство Олсън, а те не са ви осигурили кола? Знаете ли кой сте? Не съм се срещал с семейство, нито съм ми казал кой съм все още. Искам да е така. Искам да ме харесат заради мен самия, а не заради парите ми. Добре. Както кажете, господине. Да. А вие сте? Мамо, това е съпругът ми. Так му си говорихме за теб. Весела Коледа, госпожо. Аз съм Демиан. Надявах се всичко да е лош сън, но ти наистина си тук. Дъщеря ми наистина се омъжила за беден търговец. Мамо, дръж се уважително. Харесвам го. О, Боже. Госпожо Олсън. Изглеждате прекрасно, както винаги. О, Маркъс! Каква прекрасна изненада! Не знаех, че си пристигнал. Ти как се казваше? Демиан. Търговец. Деймиан, да, Деймиан. Трябва да си поласкан. Това е Маркъс Уолтън, наследник на Уолтън Груп и единственият мъж, достоен да се ожени за дъщеря ми. Значи, ти си избрала да се омъжиш за този, Айрис? Колко... странно. Странно. Да. Какво да кажа? Жена ми има добър вкус. Не бъди груб. Знаеш ли на кого говориш? Този мъж, Уолтър Груп, правят над $1 милион на месец. Ти, вероятно, никога няма да спечелиш толкова за цяла година. Ще се изненадате. Съжалявам, Демиан, това не... Не се притеснявайте, госпожо Олсън. Няма смисъл да се опитвате да обясните каквото и да е било на някой като него. Прав си, Маркъс. Да не си хаби мислите с такива негативни неща. Коледа е! Да, Коледа! Съжалявам. Марка се кретена, за когото родителите ми искат да се омъжа. Интересуват се само от парите и мразят всички, които ги нямат. Затова майка ми се държи така с теб. Нямат си на идея какво означава да си богат. Демиан, разстроен ли си?
Моля те, няма да се откажеш това, нали? О, не. В играта съм до край. Когато давам обещание, го спазвам. Никога не бих те прецакал така. Искам да кажа, освен ако не се съгласиш първо. Ако изкараме днес със семейството ми, ще се съглася. На всичко. И дори ще ти хвърля и още 1000 даръка, че търпиш семейството ми. Очаквам го с нетърпение, но... Айрис, наистина нямам нужда от парите ти. Добре съм. Айрис, знаеш ли, че Маркъс работи по сделка с Харви Ламбърт? Не, мамо, не знаех. Защото дори не знам кой е господин Ламбърт. Харви Ламбърт? Той е само вторият по ранг в най-голямата компания за отбрана в света. Атлас. И с подкрепата на господин Ламбърт ще изведем група Уолтън на световно ниво и ще учетворим печалбите си. О, виждаш ли, Айрис, Маркъс е много впечатляващ. Той е човек за връзки. Той е типажът мъж, за когото трябва да се омъжиш, а не този търговец, който сигурно никога не би могъл да си уреди среща с някой толкова влиятелен като Харви Ламбърт. Не осъзнавах, че Харви е толкова важен за хората извън армията. Харви? В тази къща проявяваме уважение. И ти не си на ти с човек като... О, но аз съм... Харви ми е стар приятел. Стар приятел? Невъзможно е. Маркъс, той е просто търговец. Просто си измисля, за да не изглежда зле пред Айрис. Точно обратното. Съжалявам те, Айрис. Мъжът ти не е просто неуспешен, ами и компулсивен лъжец. Срамно е. Но не се притеснявай, скъпа. Ако е закъсал за пари, мога да го уредя. Добре съм. Благодаря ти. О, Коледа е. Мога да ти уредя истинска работа. Като за голямо момче. Можеш да чистиш тоалетните в моята компания. Ако имаш късмет, може дори да зърнеш за миг стария си приятел, докато излиза от тоалетната. Маркъс, престани. Не ме интересува, че Демиан е беден. Той е много по-голям мъж, отколкото ти някога ще бъдеш и няма да ти позволя да го обиждаш така. Благодаря ти, скъп. Но не се тревожи. Те напълно гършат за мен. Аз всъщност... Какво съвпадение? Баща ми обсъжда бизнес с господин Ламбърт. Какъв перфектен начин да докаже, че лъжеш. Татко, какво? Господин Ламбърт иска да съм там лично? Тръгвам веднага. Господин Ламбърт още не е там, но бих искал да се присъединя към тях. Просто ще потвърдя със стария ти приятел Харви, че никога не те е виждал. Малък лъжец. Нямам търпение. И когато си готов да ми се извиниш, знаеш къде да ме намериш. Ти ще ми се извиняваш. Добре, госпожо Олсън. Айрис, за съжаление ще трябва да тръгвам. Имам работа за вършене, но не се тревожете. Ще се върна с коледните ви подаръци. Айрис, как можа да бъдеш толкова груба с Маркъс? А ти, Демиан, ти си лъжец. Мамо, престани. Ще закъснем за коледната вечеря пред дядо. Хайде да вървим. Весела Коледа, Аманда. Весела Коледа, братчетки. Толкова се радвам, че не си довея онзи жалък загубен. Весела Коледа! Весела Коледа, семейство. Кой е този непознат? Ти трябва да си Том. Здравей, аз съм Демиан. Съпругът на Айрис. Значи, ти си разорения търговец, който се е оженил за Айрис, без дори да знае първо за семейството? На него не му показа Айрис. Оженил се е за нея само заради парите ни. Слушай, пич. Всички имаме дял в семейния бизнес. Не можеш просто да дойдеш тук с Айрис и да ни го откраднеш. Казах ти, Айрис, скъпа, да доведеш този готованец, а дома беше грешка. Стига. Коледа е.
Ако не можете да се държите прилично, със съпруга ми ще трябва да си тръгнем. Айрис, не дей така, просто се шегуваме. Тази вечер си почетния гост. Не може да си тръгнеш. Съжалявам, Деймиан. Семейният ми бизнес е в беда и те разчитаха на Марка, за да ни спаси, като първо ме омъжат за него. Нищо лично. Просто се виждат като пречка пред парите си. Всъщност е забавно. Толкова са против мен, а изобщо не ме познават. Знам всичко, което ми е нужно. За разлика от мъжете, с които искат да бъда, ти си добър човек. Справиш се чудесно. Това са най-добре похарчените няколко хиляди. Просто си спазвам обещанието. И, Айрис, наистина нямам нужда от парите ти. Прекарвам си много добре с теб. Специален си. И се чувствам зле. Бързината си да се оженим, така и не консумирахме връзката си. Но, може би по-късно тази вечер ще можем. Лело, Айрис! Кой е това? Здравей, Лесли! Това е новият ми съпруг Деймиан. Деймиан, това е племеницата ми Лесли. Весела Коледа, чичо Деймиан! Весела Коледа, малчо. Не знаех, че имаш племенница. Щях да й донеса подарък. Пиу, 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 пиу! Уоу. Чичо Деймиан, пистолетът ми за пари е празен. Може ли малко пари да го заредя за Коледа? Да. О, миличка, молиш грешния човек. Той е само разорен малък градски неудачник. Няма никакви пари за теб. Нали, Деймиан? Лесли, Демиан не може да си го позволи. Тате, какво е разорен неудачник? О, това е някой, който е глупав, мързелив и няма достатъчно за ядене. Звучи тъжно, нали? О, не, много съжалявам, чичо Деймиан, не трябваше да питам. Том. Леси, баща се шегува. Но може би, вместо нещо, което струва пари, чичо Деймиан би могъл да те заведе някъде. Лесли, бих ти помогнал с пистолета, но нямам пари в себе си. Но ако занесеш това в банката, те ще го напълнят вместо теб. О, Деймиан. Знаеш, че банката няма да осребри чек, който струва по-малко от хартията, на която е отпечатан. 50 000? 50 000 долара? Откъде взе толкова пари? Това не може да е вярно, освен ако... Деймиан, не знам откъде си, но в реалния свят издаването на необезпечен чек е престъпление. Знаех си. Той няма толкова пари. Просто се опитва да се перчи. Чекът му е без стойност. Не, Лесли. Осребри чека. Дрехите на този идиот дори нямат марка. Ако ще се преструваш на богат, опитай да инвестираш в по-хубави дрехи, вместо в ефтините ментета. Ефтини? Това пърчко е изработка на... Деймиан, ти си срам за това семейство. Да лъжеш дете, за да защитиш жалкото си его. Колко ужасно! Знаете ли, бях ли опитен защо бизнеса на семейството ви се проваля? Но сега разбирам. Всички вие си правите прибързани заключения и не виждате истината дори когато точи пред очите ви. Мислите, че съм някакъв беден неудачник? Докажете го. Осребрете чек. Занесете го в банката. И когато сте готови да се извините, жена ми и аз ще бъдем тук и ще чакаме. А ако чекът бъде върнат? Няма да бъде. Това е семейна Коледа. Писна ми да губа време с този неудачник. Съгласна. Том, помогни ми с вечерята. Трябва да пина нещо. Кой е донесъл тези коледни подаръци? От Деймиан са. Това са само няколко подаръка, които взех за семейство. Можем да ги отворим по време на вечерята. Наистина не искам да разстроявам татко по време на вечерята, така че по-добре да ги проверя, за да се уверя, че не са твърде ефтини или обидни. Чаго, притесняваш ли се за коледните си подаръци? Какъв е този шум? Дядо! Това е съпругът ми Деймиан. Онзи, за кого ти разказвах? Весела Коледа, дядо. Добре. Не е много висок, но е красив. Двамата сте прекрасна двойка. Хей, тате, какво правиш? Не трябва ли да си... Нямах търпение да видя скъпоценната си внучка. Това проблем ли е? Дядо, всички, вечерята е готова.
Мога ли да ти помогна, момиченце? Тук съм да взема пари от Чичо ми. Татко каза, че е фалшив, но Чичо ми Демиан каза, че е истински. И той е добър човек. Може ли да ми помогнете да го осребря? $50,000? Мисля, че Чичо ти си прави шега с теб. Съжалявам. Не знаех. Автентично е. Веднага ще ви донеса парите в брой. Арис, къде мога да намеря стол? О, искаш да седнеш на нашата маса, когато никой не те иска тук? Той е съпругът на Айрис. Защо не? Дядо, дори не знаехме, че Айрис е омъжила. Беше случайно. Не си ли притеснен, че може да е дошъл за нашето богатство? Демиан не е такъв. Айрис, просто се грижим за теб, ясно? Сериозно, такъв мъж да се ожени за главния директор на група Олсън? Ако не е дошъл за парите ни, защо иначе ще е тук? Достатъчно. Това е коледна вечеря. Всички, уважавайте се. Демиан, взех ти подарък. Мисля, че някой му объркал с кучето. Това е добро. О, Айрис, съпругът ти проси като жалко куче за семейното ни богатство. Ще се държим с него като с такова. Аманда, това някаква шека ли е? Всъщност, и без това не съм гладен. О, няма да ядеш храната, която ти даваме. Ти неблагодарен малък златотърсач. Объркан съм. Добре, дядо, нека ти обясня какво мислят всички тук. Деймиан не заслужава Айрис. Даже изобщо. Той се опита да измами дъщеря ми с фалшив чек. Той е ужасен пример за подражание и лъжец. Весела Коледа! Чекът беше истински, тате!